До сега в предаването видяхме как моделите се обучават. Един от тях беше изгонен. Разкриха мнения един за друг. Прекъсва хората. Иване има качество. Не знам колко. Искрено се забавляваха на вечерта на талантите. А така, в дуета му е цаката. Отколко дни ме желаеш. След трудния урок, който им беше даден с горенето на дрехите, участниците имаха възможност да покажат своята артистичност. Срещите с психолозите определиха профила на всеки един от тях. Заниманията по естетика ги научиха на поведение в различни ситуации. В подготвената им програма, следващата стъпка от изграждането им като модели беше фотосесия на тема "Бижуто в мен". В нея те трябваше да изразят себе си пред обектива. Отново трябваше да покажат артистичност. За да напрегнем обстановката обаче, един от тях по избор трябваше да избере само 9 души, които щяха да говорят по телефона с техните близки. Доброволеца от тяхна страна беше Силвия. Как реагираха на избора й, ще разберем след малко. Преди това ще ви покажем следващите им необходими теоретични занимания. Редуването на забавления с теория предвиждаше за днес естетика на високо ниво. Теми като представяне и запознанство, официална покана, избора на облекло, теми на разговори, табута. За разкрепостения етикет можем да си говорим малко повече, защото вече ще засяга поведението ви в едно по-изискано общество, в което се надявам да попаднете. Дали сега или по-късно. Арети имаше нелеката задача да обясни разликата между етикетите на поведение в Европа и останалите държави по света. Знаете ли, че в Тайланд не трябва да стъпвате на прага на вратата, защото там почиват лоши духове? Законите, културата и дори суеверията определят етикета. Затова е важно кандидат-моделите да знаят как да се държат според ситуацията и мястото, в което попадат. Първата среща на участниците с преподавателката им по история на модата, Мариела Гемишева, беше следващата стъпка в обучението им. Бих искала да ви говоря за мода, сериозната същност на модата, защото вие трябва да имате понятие от това какво означава мода и какво означава феномена мода, съответно какво означава индустрията мода. И всичко това е изключително вързано с съвременното изкуство. През 30-те години на миналия век властват както рационалните модели на Шанел, така и експериментите в облеклото на сюрреалисти като Елза Скиапарели. Тя от обувка, примерно аз ако сега я събуя, ето моята обувка, тя се представя на глава и от обувка създава шапки и то абсолютно много е модерна обувката. Благодаря. Следващия период, който обсъждаха, беше модата след Втората световна война. Една много сериозна динамика. Нещо, което предполагам, че се досещате, е много важно за развитието на облеклото, защото той изисква да бъде все по-функционално и по-функционално. Вече се появява прет-а-порте или производство на облекло в огромни серии. Точно по това време работата на моделите става много важна. Започват много активно да се правят модни ревюта. Съответно и вие да се намесвате сериозно в работата на модния дизайнер. Съвременните тенденции в модата и дизайнерите останаха за следващата среща. Така, по телефона ще говорят. Силвия. Така, Силвия, Петя, Йоанна, русичката обаче, някъде иска. Не знам фамилията, съжалявам. Силвия, мерси. Слава, Гергана, Коцото, Петко, Пламен и Момчил. Добре. Това е то. Съгласен съм. Сега трябва да ви. Защо не му написа? Само че къде знае. Дай си се мача. Мен, Дигал по принцип, скандал. защо не ми написа?
толкова много ме дразниш. Силвия беше тази, която трябваше да определи кой ще говори в рамките на 2 минути по телефона с близките си. Искам да отдигам. Аз. Айде. После да не ме питаш, що не ти говоря. И аз няма да ти говоря повече. Край. След малко ще видим как приеха нейният избор и дали имаше разочаровани. Бъдещите модели трябваше сами да изберат стайлинга за фотосесията на тема «Бижуто в мен». А кое е бижуто във всеки един от тях? Това трябваше да определят и изразят самите те. Естествено, за да стане фотосесията професионална, екипът им помогна за подготовката на грим, коса и облекло. За разлика от предишната им фотосесия, полароидните снимки, която също бе много важна, тази беше първата творческа. Тук вече трябваше да позират и да изразяват състояние. Преди да започнат снимките, попитахме някои от участниците какво мислят за избора на Силвия. Забелязах, че повече са момичета. Все пак момиче избираше кой да говорят по телефона и... Даже си мислех, че ще напише повечето момичета, пак тя написа до Самче. Аз ако бях първо само момичета, ще да напиша, защото нали сега момчета, колкото е. От една страна по симпатия си избрах хората, от друга страна доста хора чух, че нямат желание да разговарят по телефона и просто ги игнорирах. Лично аз поделих предварително, че предпочитам да не говоря по телефона. Пък мисля, че някои не заслужават. Бих говорил, но не е супер спешно, нямам кой знае какъв проблем, че да... Не е нещо много сериозно. По принцип не включих Иван, защото не заслужава според мен да говоря по телефона. Той ми се разсърди малко. Йоли, която не беше сред избраните, видимо остана най-разстроена от това. Определено съм тъжна, да. Защото няма да ги чуя. До голяма степен се надявах да... Моя беше избрала... 60 плача. Не. Чак. Не, ще го правя нормално. Мисля, че тя много добре ги определи и прецени кой най-много има нужда и кой наистина се нуждае от това нещо. Мъчна ми майка вярва в мен и много добре знае, че се оправи сама. Тя не може да става някъде, където няма представа какво се случва с мен. За момента не чувствам чак толкова голяма нужда да говоря с който тук ми харесва. Но от друга страна брат ми ще говори с нея, така че... То е логично, че Силвия ще си избере хора, които харесват. Значи мен не ме харесва. Петя за снимките на плажа дойде полуразголена, а пишните й форми значиха само едно – много еротика. Показа креативност и смелост да си потопи краката в морето и да легне в студения пясък. Към мене сега. Опа, така. Виждаш ли зайчето сега, виж? Към нея. Make love in a train, cross country. You put this on me. So now what? So now what? Wanting, needing, waiting for you to justify my love. Hoping, praying. Петя Маринова от град Бургас. Още като бях на 5 годинки слагах на майка ми високите токчета. Има желание да се занимава. Това е някакво предизвикателство за мен. Тя е доста добър човек. Супер купунджийка, Знае какво иска. Винаги постига целите си. много весела. Едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали. Работи в дискотека. Била е модел, участвала е в конкурсите Мис Несебър, Мис Свети Влас, Мис Хасково. Живее с самочувствието на модел, въпреки че няма договор с агенция. Искам да дам нещо от себе си, да покажа на всички, че мога да бъда супер модел. Хората трябва да го решат с какво заслужава повече от другите слушатели. Има много голямо излъчване. Според мен моите силни черти са най-вече на снимки.
Тоест на излъчване, не толкова колкото в свободно дефилиране. Най-вече това, че е много естествена. За мен тя е фаворитката. Мисля, че се хареса на хората. По-красива от другите. Описва се като сексапилна и чаровна. Не си харесва коремчето. Слабите й черти са неточността и инатът. Хоби са и интернет и мода. Любимият й модел е Наоми Кембъл. Най-голям страх е, че ще се остана такова в Бургас, в това малко кръче, без абсолютно никакво поле за изява и няма да мога да реализирам нещицата. Пожелавам ми да се справи добре в начинанието и знам, че тя ще успее, сигурен съм в нея. Петя, с теб сме номер 1, Бургас ще спечелиш. Пожелавам на всички успех, но съжалявам. Аз ще спечеля. Наистина съжалявам. Харесва ми това, че е много отпусната. Мен ми харесва начина, по който застава пред обектива и самото й държание пред обектива. Мисля, че е прекалено еднообразно в снимките си. Не ми харесва това, че някак си много си самото лице много го издава напред и... Излъчва прекалено голям сексапил, а не го показва така както трябва. Усмивката е. Мисля, че може да се представи по-добре. Йоана Иванова. Вложи целият си сексапил, но все още е доста статична и притеснена. За фотосесията си избра бамбуковия бар, където на фона на морето се превъплати в тигрица. Не ми харесва това, че постоянно се отваря устата. Мисля, че е много ефектно облечена, но роклята мисля, че е прекалено... Мисля, че малко повече трябваше роклята да е нещо по-шик. Малко по-разголено, мисля, че това е мое мнение. Преслава се снима в лъскави и елегантни дрехи в червено и черно на фона на бара. В интересни пози, от които лъхаше естественост, чар и обаяние, тя без заснета и край палмите. Към морето да я погледа. Поглед с мен. Петко, самотен мъж на бара с чаша уиски в ръка, излъчващ класика и стил, преплетени с усещането за романтика и топлина. Decided to cheat.
conversation got heavy. She had me feeling like she's ready to blow. Watch out! I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Иван. Аполон в естественото си обаяние. Скован, но загадъчен типаж. Сериозен и вглъбен в себе си и външността си. So sexy it hurts, and I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I'm too sexy for your party, too sexy for your party, the way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I do my little turn on the catwalk. I'm too sexy for this song. Екзотична и мистична. Две думи, достатъчни да опишат Силвия. Черната пантера с хищния поглед и ориенталски сексапил. Тя показа себе си на диванчето на бамбуковия бар. Жоро. Нежно усещане от нощи в бял сатен. По време на фотосесията специалистите го определиха като естествен и непринуден, с усмивка, разчупваща ледена мъгла. За място на снимките избра оградата пред хотела. People find all kinds of things that bring them to their knees. I see an expression so clear and so true that it changes the atmosphere when you walk into the room. So I try to be like you, try to feel it like you do, but without you it's no use. I can't see what you see when I look at the world. When the night is someone else's. Дай главата към слънце. Да. Коцето показа атлетичност и самоувереност, лекота в позирането и търсенето на нови пози. Държеше се естествено пред обектива с интересно лице и чувствено изражение. Добре, така си окей. Добре.
Я така направи се едно, ще лазиш към мене или ще скачаш към мене на крака. Да, така. Тук е хубаво да ти изпъкни гърбоза. Да, това е. Под фонтана. Пробвай. Не, вътре, под това е. Сега ще донесат халат. Намокне ли се хубаво? Под водата, ти тече водата отгоре. Да. Супер! Айде малко снимам. Не дигни си главата и ти капи водата отгоре. Да. Айде, влез. Не ми затваря очите. Да, това е. Това са физиономии. Да, И с ръце нещо да ми играеш, да. Ядосай ми се, точно така. Давай, ядосай ми се. Айде пак във водата. Браво, дай ти му хавлия. Константин Цветанов от град Бургас. С много време искам да се пробвам за модел. Имам всички данни за модел. Имам амбиция, амбициран съм. Стая за манекен. Това му е една много голяма мечта. Работи като строгар. Когато не е на работа, почива вкъщи с родителите си или излиза с приятели. Хобито му е да майстори разни неща на струга. Увлича се по футбол и баскетбол. Ще ми е да стана в принцип супер модел. Да ходя в другите държави. Даже и да не вземе първото място, това, че е участвал, е най-важно. Чувства, че живее като модел, но няма договор с агенция. Близките му го определят като свясно момче, но го упрекват, че понякога дава много пари на заем или черпи всички. Който си е добро момче, характер му е така от време на време. Така малко бунтар си пада. Много държи на приятелката си. Описва се като висок, слаб, симпатичен, но не много красив. Не си харесва ръцете. Искам да го кажа, че много си го обичкам и всичко най-хубаво му желая и да гледа с другите мацки. Желая му успехи, първо място. Ще се постаря да ги оставя всичките и да спечеля. Направихме една страшна сесия, накарах участника да влезе в много ледена вода. Тут беше измръзнал окончателно от всякъде и ми направи страхотни лица ми даде, беше се ядосал, провокирах го с ледената вода. Говорих му първо лека по лека да се намокри и му казах, че ще станат супер нещата, ако бъде просто цялото му лице отдолу. То се личеше по физиономията му, как просто се изнервя и ти е страшно отвратен от идеята, но го направи и се получиха страхотни снимки. Имаше някои сесии, които бяха на пясъка. Беше легнал вътре в пясъка и драпаше другите сесии, които също бяха доста интересни срещу слънцето. Имаше, много сесии имаше интересни. До момента всеки участник си взе много насериозно задачата, която бяхме поставили по-рано. Бихме могли да запалим огън и около огъня да се направят тези вечерни снимки на залез слънце. Пламен, спортен типаж, изявил се в бясно препускане с джет. Сериозен и в същото време екзотичен модел, успял да пресъздаде емоцията от карането по вълните. In the middle of the road, hell's no place for sleeping in a world beyond control. Caught in the headlights, coming after you. When I woke up this morning, I had to do what I gotta do. Blast me to heaven for loving you. План на джет не трябва да става сериозен, трябва повече да се смъкваш. For loving you. Напред, напред, гледай! Give me what I need, yeah, one life
следващия епизод ще видите как момчетата рано сутринта изненадаха нежния пол, какво споделят с близките си по телефона избраните от Силвия, превъплъщенията им в поредното предизвикателство.